Добре дошли в канала Розата разказва. Чуйте нашите интересни истории. Представяме ви Розата на живота, Надежда, роман от Мария Ангелова. Глава 1. Първа среща. Заслушвали ли сте се някога в тишината? Едно пълно и всеобхватно спокойствие, носещо се покрай вас. Никакви тревожни звуци или движения. Просто блажено успокоително мълчание, което ви обгръща и ви кара да се отпуснете напълно. Ето такава пълна хармония предлага брегът на едно скрито в гората езеро. До него рядко идват посетители, защото е встрани от основните потоци на движение на хората в тази местност. Дори името му е известно на малцина и може да се разбере само от картата на района. Тук природата е запазила своето очарование и може да се види в пълния и блясък. Всички живи твари се разхождат свободно и нищо не нарушава мирното им съществуване. Само вятърът понякога си прави шеги и разресва тревата в неравни редици. Затова никак не е чудно, че ако някой иска да се скрие от света, тук може да го направи много успешно. В този топъл летен следобед на брегът на езерото беше дошъл самотен посетител. Една дребна фигура седеше кротко до водата и се наслаждаваше на откриващата се прелесна гледка. Човекът напълно осъзнаваше колко присъствието му е нетипично за това място и се мъчеше да не нарушава природната хармония. Той просто искаше да вдиша от тази тишина и да освободи съзнанието си от тревожните мисли. Опитваше се да попие всяко ухание и да се наслади на заобикалящата го красота. Тео не идваше тук за първи път. Правеше го винаги, когато имаше нужда да остане сам. Оставяше всичко зад себе си и просто тръгваше към любимото си място тук при езерото. Знаеше, че ще успее да забрави всичко лошо и отново да се почувства хармоничен и цял. Можеше с часове да стои неподвижно и просто да диша. Всяка нова глътка въздух го опияняваше все повече и го караше да успокои съзнанието си. Човек има нужда от такова презареждане и Тео се радваше, че е намерил своя начин да го прави. Винаги беше сам и цялото блаженство беше само за него. Той беше свикнал с това и искрено му се наслаждаваше. Точно за това се подразни, когато видя и друга фигура, която се приближава с бързи крачки към езерото. Водните отблясъци на слънцето играеха весело по лицето му, но те не му попречиха да види съвсем ясно, че скоро самотата му ще бъде нарушена. Той се изправи бавно и се зачуди дали да се скрие в гората преди да бъде забелязан, но разбра, че вече е твърде късно за това. Другият човек вървеше към него с явното намерение за среща. Тео примижа, за да разгледа по-добре приближаващата се фигура и с изненада видя, че това е младо момиче, което му маха с ръка. «Хей, знаеш ли къде мога да намеря горски плодове?» каза тя и се усмихна. На поляната от другата страна на езерото има ягоди. Набери си, щом желаеш. Отговори Тео. Той не знаеше дали иска да говори с новодошлата, но тя не му даде много време за размисъл. Моля, покажи ми. Не съм идвала тук преди. Продължи да настоява тя. Добре, че те видях, аз съм Пепиина. А ти кой си? Тео искаше да се скрие, но с изненада се чуда казва, аз съм Тео. Нещо в любопитните зелени очи на момичето го привлече. Някак разбра, че тя няма да му навреди и почувства как раздразнението му се изпарява. По това време на годината ягодите са презреели, но в сенките на дърветата още могат да се намерят свежи. Ако гледаш внимателно, ще намериш достатъчно. Добре. Да отиваме тогава. Двамата тръгнаха бавно по пътеката, заобикаляща езерото. Вървяха мълчаливо. Тео пристъпваше бавно, но постепенно улови енергията на Пепиина и ускори крачка. За първи път от всичките му посещения на това място не беше сам и не беше сигурен дали това няма да намали целебното въздействие на тайното му място. Той я гледаше и се чудеше как е попаднала тук. Искаше да я попита, но не намираше подходящите думи и затова просто я следваше. Не след дълго те стигнаха до поляната. Там Пепиина се зае да оглежда внимателно и да търси ягоди. Трябваха и няколко минути, докато попадне на тях в тревата. Няма друго такова вкусно нещо.
каза тя, навеждайки се и протягайки ръце към най-близките ягоди. Тео се зачуди дали наистина са чак толкова вкусни. Прииска му се и той да опита. Затова се доближи и също откъсна една ягода. След малко и двамата бяха увлечени в търсенето. Това се оказа приятна дейност и Тео и се наслаждаваше не по-малко от Пепиина. Със сигурност ще дойда пак в близките дни. Ти често ли се разхождаш тук? Пепиина протегна ръка за нова ягода. Понякога. Днес просто исках да си почина. Тео нямаше навика да говори открито с непознати, но това момиче го караше да се чувства сигурен. Радвам се, че те видях. Щеше да е твърде скучно да ям сама. Тя отново се усмихна. Тео разбра, че това място вече никога няма да бъде само негово и колкото и плашеща да беше тази мисъл, тя го накара да се почувства добре. Целият следобед мина в разговори. Тео научи, че Пепиина също като него е потърсила спасение от човешката суета край езерото. Тя му разказа как наскоро е дошла да живее в тази местност и как всичко все още е ново и непознато за нея. През цялото време, докато говореше, Пепиина се усмихваше и ведрото и настроение напълно завладя Тео. Той забрави какво го бе разтревожило по-рано през деня и изцяло се потопи в нейните описания. Не знаеше защо, но усещаше, че тази среща ще внесе нещо ново и интересно в живота му и очакваше да види какво ще бъде то. Дори не подозираше колко е прав. Повече подробности за книгата можете да видите на нейния уебсайт. Абонирайте се за канала Розата разказва, за да чуете още вълнуващи истории.